Целта на създаването на новата пчеларска програма е тя да помогне на повече стопани. В настоящата много от мерките са насочени към малкия пчелар, а такъв с 100 кошера и пчелар с 1000 кошера имат различни нужди. Това коментира Борис Бормалийски, председател на Асоциация професионално пчеларство. Много от мерките по програмата са насочени към малкия пчелар и имат ограничения. Това се получава една неравнопоставеност към професионалните пчелари и една бройка от около 150 кошера навсякъде я слагат. Не във всички мерки, но примерно за обновяването на кошерите, когато си до 150 кошера не можеш да участваш. Така много хора спират до тези 150 кошера и казват, ами аз няма да се развивам стопанството, защото те ще ме спрат субсидията. В момента пак са ги сложили тези 150 кошера, даже и по-ниско, по новата програма за опрашването. В момента има такава идея в наредбата, до 60 кошера да се плаща за опрашване в пълен размер, до 150 кошера 60% и над 150 кошера да няма никакво подпомагане. И хората, които са с 100 кошера, казват ми, ние защо да си разширяваме стопанства, защо да инвестираме в стопанствата, когато аз като мина 150 кошера, те ще ми спрат субсидията. Не знам. Това са работи, които в момента мъчим да ги променим. Повечето от самите асоциации, които ги предлагат тези работи, казват вие големите пчелари. Ама ние големите пчелари всъщност сме малки земеделски стопанства по европейски директиви. Един човек като мен, примерно, и в цялата ни асоциация с 1500-800 кошера, ние не можем да достигнем 100 000 евро оборот.